Микрокосмос. Преди да вляза между вас, навлизам в себе си. Прониквам в себе си, за да извърша ново сътворение на този свят. В червения площад на моето сърце наказвам хищните, властолюбивите и равнодушните. Събарям стария им строй и възвестявам нов. Създавам словото любов, за да не бъда ням. По двете полушария на моя мозък търся нови светила и пътища. Променям направлението на реки и мисли. Свалям планина от заблуждения. Повдигам стъпкани цветя. Не ме корете, ще се бавя. Работя. Ако в 6 дни създам света, не ме очаквайте. Големи разстояния ще трябва да премина в себе си. Ще трябва цял да се пребродя, да спася пустини, обсадени градове, пленени птици, да убивам рожбите си, да руша красиви и спокойни селища, да се откажа от любими зверове и скъпоценности. Преди да вляза между вас най-после и завине.